И здравейте всички, които ме гледате. Тук сега снимаме на... как беше? Mini Games. Да, ще се върнем на другата мини игра. И да, върнахме се. Следващата мини игра е такава. Не знам как се казва, но знам как се играе. Първо е бяло, после е жълто, оранжево и след червеното се маха. Ето виждате. Горе-долу съм добър. Само ще се върнем на следващата мини игра. И да, върнахме се на следващата мини игра. Брат ми ще снима, ще го изчакаме. Гледай. Аз ще си играя, докато го чакаме. Гледай, аз това не мога да го направя. Да, забравих. Аз съм Емералда. О, това е много яко. Това е любимото ми. И... започна ли? Не съм. Бързо се заради. Мали. Паднах се F5. Ще се... добре. Този път няма да се връщаме. Ще изчакаме да свърши. И да, свърши. Каква след... да, ще се върнем, когато пак започне партито. И върнахме се следващата мини игра да се целим с лъкове. И ме убиха от първия път. Аз съм с теб. И да, върнахме се сега. Утре си искайте парите от баща. Разбрали ме? Да. Ясно? Да. И... значи... Върнахме се. Пак играем тази мини игра. Опа! Има ли бяло? То почти не остана бяло. Бягай! Мали... Мали, колко оранжево, жълто, оранжево, чер... Защо? И да, мисля това да е от клипа. Благодаря, че ме гледахте. Аз бях Емералда, вие бяхте моите Емералди. И до скоро! Чао! Абонирайте се, харесате, пишете коментари. И до скоро!